Отваряйки която и да е книга на духовен учител, някой посветен или по-буден човек, срещаме едно и също обяснение за себе си. И то е, че ти не си това тяло, ти не си тази личност, която смяташ, че си. Ти си съзнание, енергия, част от универсалното съзнание и енергия или други думи, имащи това значение. Научаваш, че нещата, които преживяваш, са изцяло отсветени от твоя ум. Тоест, не те дразни този момент, дразните това, което си казваш за този момент. Умът ни отсветява света около нас и дава значение на различни ситуации. Това е добре, това не. Опитвам се да си го напомня, когато ми е скапано, на мен ми е скапано. Често няма нищо скапано в ситуацията. Или дори да има нещо, което не е наред, по всички критерии, отново имам възможността да мисля по начин, който избера. Защото това, което си казваш за ситуацията, е значително по-важно от самата нея. Тоест, ние сме проблемът. Ние сме пречката, ние сме и решението. Както казва Руми, не трябва да търсиш любовта, а да премахнеш всички ограничения, които си поставил пред нея. Тоест, любовта вече е тук, всичко вече е тук, раят и ада са състояние на ума. Това да искаш нещата да са различни, за да ти угодят на теб е непосилна задача. Да очакваш светът винаги да се съобразява с теб и хората да реагират така, както ти си иска, е формула за постоянно раздразнение. Джим Рон казва: не искай да е по-лесно, искай ти да си по-добър. Иначе казано, не искай ситуацията да е различна, а ти да си достатъчно способен да се справиш с нея. Ако успеем да променим ъгъл, от който гледаме на нещата, ще променим и това, което чувстваме спрямо това, което наблюдаваме. Знаем клишето, че животът не е това, което ни се случва, а това, което мислим и правим с това, което ни се случва. Възможностите често изглеждат като проблеми. Пречките може да са стъпала. Ние контролираме единствено себе си, но по този начин и всичко останало.